Значи, първо искам да ти благодаря, че ми убиваш времето с въпросите, защото наистина ми е супер скучно. И ми даже мисля да слягам. Така, какво правиш? Ами, както казах, скучно ми е. Общо взето нищо не правя. Имаш ли някакви навици? Да. Когато съм притеснена, започвам да си гриза кожичките, започвам така да си въртя косата. Много да. В кой предмет си най-добра? Физическо, музика, география, чатпад, защото изкарах 6. А, тренираш ли нещо? Ами всъщност тренирам хамбал, но сега не ходя, защото нямам много свободно време. Ако имаше възможност да полетиш на къде би летяла, ами много бих искал да отида в Нью Йорк, Лос Анджелес, Мексико, там обожавам ги тези големите градове. Като празниш каква искаш да станеш. Като бях малко по-малка, исках да стана учителка на начална степен, но в момента наистина много искам да стана актриса. Харесваш ли си името? Ами, всъщност да, много си го харесвам. Има и по-зле от моето. Имаш ли братя или сестри? Как се казват? Имам сестра, казва се Александра. Клапазанка. Кой ти е любимия филм? Ами всъщност аз имам доста любими филми, но Тед и В небето. Много препоръчвам го Страхотене. И двата за страхотни. С кого седиш на един чин в училище? Ами с Илян Якия, как с кой?